Здравейте отново! Чуй се много това тема да измисля за това видео и не намерих нищо по-оригинално от това да го направя в туалетна. Да, днес ще говоря за едни от най-баналните снимки, идеи за снимки, които хората използват почти всеки ден, което мен лично страшно ме изнервя. И доста често говоря за това с сарказъм. Някои хора наистина си мислят, че мисля нещо хубаво за това. Но както и да е. Къде да започнем с толкова много? Да, значи, може би ще започна с една поза, което може би на трета от целия свят се ползва, която супер много ме нерви. Направо и съм сигурна, че не я харесвам само аз. В смисъл, има други хора, които не я харесват. Та, позата пате. Да, пате. Не разбирам какво хубаво намират момичетата в това да изкривят устните като някакви патки. Не знам каква дума да използвам. Така както и да е. Не разбирам какво хубаво има в това да си кривиш джуките и какво харесват някои момчета в това. Не гам всички, нали? Сега някои не са засегнати да не ме изкарат лоша. Ако можете наистина ми обясните защо постоянно го правите, ако ти, който го гледаш, ако ти си направил такава поза и не е било просто за да усмееш тези, които я правят на сериозно. Показах. Тере искам да кажа, че ако ти я правиш и си сериозен и си мислиш за нещо хубаво, обясни ми защо я правиш. И ми обясни защо е хубаво и защо е красиво и защо е смислено, защото аз не разбирам. Искам да знам. Да. И се обръщам не само към тези, които я правят, но и тези, които не я правят и които мислят като мен, че е нещо ужасно. Искам да ми напишете какво мислите долу в коментарите или лично съобщение, какво вие решите, нали, все пак не стават някакви скандали, освен ако не го искате и да поспорите малко и да им покажете, че това не е хубаво. Да. Да, с тази е добре. Втората оригиналност, както забелязахме в туалетна, както ви казах, защото не намерих нищо по-оригинално. Защо се снимате в туалетни? Не ме интересува къде се изхождате. Къде си миете зъбите или въобще какво правите в туалетната. Да. И в момента с това видео да снимам. Защото наистина смятам, че е нелепо да снимаш туалетната и цял свят. Или добре, ако ми дам приятелите във Facebook 200, 300, 1000, 2000 да ти виждат туалетната. Сериозно. Не намирам нищо смислено в това. Да. Трето. Сега съм коментирала само момичешки снимки, така се изразя. Не, че няма момчета, които не го правят, но все пак. Повече са момичета. Както да е. Трето, да. Защо по дяволите вие, момчетата, повечето, или поне половината, или по-малко, не знам, зависи. Не съм ги била, да, както да е. Защо си снимате мускулите? Гърдички, гърдички, всичко. Добре, разбираме, че сте тренирали, че се бъкате с някакви добавки и такива неща, деца гадни за вас и си мислите, че сте много силни и може да сте силни, да сега не го опреквам. Защо си слагате такива снимки? Смисъл, много е тъпо някакво да се сложи на профилна снимка и разбираш ли някакъв добавяш го към приятели или някой те добави към приятели, но то всъщност някъде да стане да добави приятели, защото не можете вие реално лицето, освен ако не знаем и фамилията или там
които са познати, ти не си му дал фейсбука си. Защото представи си добавяш някакъв приятели и изпратил си му покана, примерно в Фейсбук или Twitter или Twitter май няма приятелство, не знам какви да е, не се интересува много. И както си му изпратил покана и само човека, нали, влезеш ли в Фейсбука и си гледа какво гледа. Ето и. Умна. Нали? Ма разбира се, знам който е майко, всеки ден гледам гърба. Ми разбира се, да. Много умно. Още ми е направо впечатление като за лоша снимка. Това е мое мнение. Не ви казвам да не правите, да не ги харесате, да ги харесате или каквото и да е било. Просто споделям мнението. Ако искате да гледате това видео, ако искате не, ако искате да го скажете, ако искате го сигнализирате или каквото искате там. Друго. Има нещо, което още много ме дразни в хората, което не е снимка, но е нещо от сорта на copy-paste, защото примерно аз, да речем, съм видяла около 5-6 човека, които момиче поства статус, очевидно насочен към някого и гледаш след точно 2-3 минути и ти казвам целия Фейсбук с този статус. Същия. Или пък много се дразни на страници, като си копират статусите и после, ама вие копирахте от мен, а вижте са датата и не знам с какво. Наистина хора, спрете да копирате, не можете ли да си измислите нещо сами или си потърсете в Google нещо за настроението ви и не знам, спрете тъпо да копираш. Да, и после пък да спориш, да си го копират, после да спориш, че ти си го пуснал първи. При положение, че се вижда, че не си. И най-нелепото е, когато човека знае, че той сам си го написал и ти му спориш и той сам си го измислил и ти му спориш, че ти си го написал и ти си го измислил и не знам си какво. И си го намерил в Google. Извинявам, ама всичките тъпотия. Да. И това е най-дет ме дразни във Facebook или въобще в социалната мрежа. Може да споделите